Ох, колко мразя пешеходни пътеки сега. Мхм, да. И почвам да бегам, бати. Майко! Тя е ледена! Добро утро на всички! Стига си викал! Вау! Това интро бях забравил. Добро утро на всички! Какво всъщност се случи, че да взема камерата? Буквално се оправих за тренировка. Днес смятам да ходя на плажа и да бягам там. Както през последните няколко седмици го правя. Чувствам се перфектно. И си викам, хей, защо да не взема и вас? Да отидем да побягаме заедно. Така че в момента се оправям, пия си азота и отиваме да бягаме. Както виждате, има повече дрехи, защото не само че трябва да се привлекам, и днес смятам да вляза и във водата. Така че първата ми баня за 2020 година смятам да е днес. Но преди всичко това, най-важното нещо е да оправим косата. И за тези от вас, които ме следват от много време, знаят номер една стъпка, и тя е най-бързия начин да си оправим косата. И именно тази стъпка е... Вуаля! Шапката. След като си оправим косата, какво ни трябва? Точно така. Музика. Слагаме си горницата. Слагаме си екипа на Зарко Раев, който от вас желая, може да си го вземе от сайта ми. Трябва ни хавлия и бански. В момента сме на път към плажа. Исках просто набързо да кажа, че това, че днес... О да, нямам търпение да спра някакъв възрастен човек, който сега ще ме гледа на криво, защото говоря в колата ми на някаква камера. Добре, супер! Уу! Много готино! Да, здрави! Така, значи, в момента отиваме на плажа. И нямам търпение между другото, чувствам се страхотно като... Не, в момента се чувствам отвратително, да, здрави. Чувствам се страхотно, защото през последните няколко седмици, както казах, ходя да бягам сутрин и времето е уникално. Отделно знам, че има някакви йонни изпарения, йонни, аз не знам, изпарения сутрин, и отделно се чувствам още по-хубаво от това. Ако трябва да съм честен, има огромна разлика от това на пътеката да бягаш в залата и на живо, смисъл. Не мисля, че трябва да се обяснявам. Разбира се, не само това, че е разликата, ами отделно е много по-трудно и именно на мен това много ми харесва. И тук има някакъв трап. Да, добре, избягах много. Просто от години не бях бягал на плажа. За тези от вас, които ме следват в Инстаграм, може би вече сте гледали някои от моите сторита, където споделям сутрин като бягам. Но да, просто исках да го споделя в YouTube. Не да се фукам, аз много бягам, аз много тренирам. Просто исках да взема с мен, защото лятото помня, че качих видео и много от вас ми бяха писали, благодаря, че не взе с теб на плажа, защото нямаме възможност да дойдем или... Просто това е причината, че искам просто да прекарам време с вас. Точка, това е. Ох, колко мразя пешеходни пътеки сега. Мхм, да. Мхм. Точно така, аз карам... Госпожо, минавайте. Няма да минете. Благодаря, че ме пускате. Добре. Аз не знаех, че е обратното на пешеходната пътека. Също така, не само, че искам за първи път да вляза през зимата, в кавички зимата в Бургас, във водата, а отделно знам, че е много полезно. И в момента сигурно ще се размързате. Не, окей. Okay. Знам, че много професионални треньори, спортисти използват крайотерапия, само че ние не сме на такова ниво тук. Ние сме на 2 минути от плажа. И затова реших, че днес е момента, в който аз ще бъда като тези възрастни хора, които имам огромен респект към вас. Тези възрастни хора, които отиват
и буквално без да загреят, без нищо, влизат и си плуват десника в проблем. Миналата седмица не беше толкова топло, беше около може би 7-8 градуса, което пак е топло, но нали, все пак. И видях как един възрастен човек направо влиза в главичка. И бях, what? Искам и аз. И да, просто искам и аз да бъда от моя набор, възрастните хора. Ако някой възрастен гледа, което ме съмнява, защото моята аудитория е от 17 до 24, добър ден. Ей, вече сме на плажа. Да, не знам дали се виждам. Не взех камерата, защото трябва да нося ключове. В принцип само си нося телефона и ключа, сега трябва да нося трайпод, телефон и така нататък. Yes! Е там някакъв от нашите хора. Не знам дали ще се види. Да, точно където е трайпод в мен. Какво правя аз? Буквално се оставам ето тук камерата. И се загрявам. Не мога да ви опиша чувството да слушаш любимите песни и да видиш морето на няколко сантиметра от теб е уникално. Просто, който има възможност, нека го направи. Йога, как правят някакви други упражнения. Има хора, които тичат също. И това е много готово. Тоест, тая стигма за това, че е много студено, че е зима и така нататък. Просто оправдание. В принцип, спирам да си почувам един път или два пъти и един от пътите е тук. Ето тези стълби. Спирам за една минута и се качвам по тях два пъти или три пъти. Не на асфалта, на пясъка. 100 пъти по-трудно. И винаги като стигна от тази част на моста, под моста, ето тук, се сещам за едно легендарно видео, което аз направих през 2019 година. За най-добрата лодка. В смисъл, това изобретение наистина беше просто голяма стъпка за човечеството. Ако не сте го гледали, тук ще ви излезе в момента тъмнела, ако не сте го гледали. И сега покажа панорамната гледка. Много е красиво. Не искам да оставам горе, защото имаше две момичета, които
си правиха снимки, не иска да ги подснявам. Но, хей, който от вас живее тук, от моите хора, с тези вас, които не живеят, елате тук, побягайте или просто се разходите някоя събота и неделя, или когато можете. Да, светната няма. Добре, стигнахме обратно. Взех си камерата, сигурно се личи. В момента се опитвам да отида колко се може по-далеч с сака, за да може хората да не ме гледат странно. Защото вече ме гледат странно как държа някаква камера, ако говоря на нея. Ами, не знам колко ме чувате в момента. Ама... Да. Мамо, тате, ако гледате това, спрете да го гледате сега. Първия път. Майко! Тя е ледена! Тя наистина е ледена, бе, хора! Добре! Ами... Трябва да съм за около минута, минута и половина максимум, говорим. Не се усещам краката. Обаче, не бъд клик бейтвам, така че... Добре, излизаме. Стига толкова. Сега трябва да сме много бързи. Вече ще носи екипата на Зар Кораев, че да се стопля. В момента вървя обратно към колата. Студеното ми мина между другото. И имам много странно чувство как усещам кръвта ми как бри в момента. И как влиза обратно в мускулите, не знам дали е така. Ама, беше забавно. Замръзнах. Имах чувството, че влизам в някакви малки ледчета и после като излязах, още на секунда като излязах, беше окей, смисъл не беше студено. Нямам търпение в момента да кътна от болницата. Не, дано да не се разболея, ама нарочно между другото не стоях повече, не само защото ми беше студено, ами защото за първи път като се правят такива неща, чето че не трябва да стоят толкова дълго време. То не трябваше да влизам в цяло, ама не кликбейтвам. Здрасти. Това видео в момента го записвам в четвъртък, т.е. пред няколко часа от както е качено самото видео. Оцелях. Не съм болен, за радост. Самата мина супер. И да, надявам се да ви харесало видеото. Ако желаете, абонирайте се, ако искате, харесайте видеото. И честата първа баня. Вече имате първа баня с мен. Ако сте до тази част от видеото, благодаря ви. Peace.